извинете, казах ви го много пъти, но можем само до 66 гигабайта този клип. Няма да спираме този път, защото едва 5 минути снимахме, а камерата не ми издържа. Този път няма да спрем и обещавам този клип да е дълъг, той ще го снимам. И ако не дадете скайповете си някой телефон, ще ви пратя покана и ще ви го пратя тази снимка. Чакай. Абе там само е човек. Мога да го потвърдя, хората не могат да го потвърдят, че съм там. Само че летя на пчела от пчела. Ето ме бе човек. Къде си? Да знаете, това не е първия сахар, за малко ще излезем от този. Ето ви всички сървъри, които играем без този влезе купена. Аз съм още безплатната, защото още не съм си купил. Значи всички тези сървъри ще играем, обещавам ви. Как да ви го кажа този сървър? Този е руски сървър. И този е руски сървър. Тези двата само са руски. Обещавам ви едно нещо само. Едно нещо. Това ще го потвърдим и в другите клипове. Да знаете, ако успеем да стримваме в Twitch, обещавам какво ще да кажа? Чакай, това е смисълта за малко. Обещавам да... Ще ме стреснат после! Къде си? О! Къде си, бе? Аз те чакам в началото на сървъра. Муци. Аз съм и тук, човек. Не, бе, аз съм и тук на началния спална, човек. Нет. Ти мен? Да знаете, после още да влезем в дъръцето. Да? Ай. Добре, аз се логвам. Оп. Правата ми не гледай само. В Fiction не играем, защото малко сериала е смотан. Това са им старите къщи, аз тогава не живях в тях. Защото бях малко в Tomb Raider да се почивкам. Умрях заради някакъв си гаст. Откъде са ми тези неща, човек? Сега вижте какво сме направили. Да знаеш, ако видиш някакъв мустанг, аз съм това. Това е малкия замък, който направихме за 50 секунди. Да, човек, аз съм вече в Fiction. Ето малкото това, бебенце. Ето те слампи, които днеска направих. Искате да дойдете. Ето го моста, първо почва с Недърляк, те слампи сложили в гласа. И после като за президентите червен килим и така. Абе, умирай, мама, какво ще става? Чакай, ще си... Къде ни е къща, човек? Аз се забеш. Човек. Открий се. Не, човек, ти отли си, аз съм с мустанг. Ето ме. Абе, къде бягаше? Знаете ли нещо? Искате от... Какъв си тук, бе? Че ми стреснал. Чакайте да се ставят тези неща, защото... това не е моята къща, това пак е неговата е голяма. Той е богаташ, както винаги. Ето моята. Нямам си такива двечки. Оставям си нещата. Този човек важен. Какво искате от него? Важен човек. Аз така да ги направя, защото и преди бяха напълняна. Магнетикус.
Ние днеска трябваше май да снимам, когато снимам да пускаме фойерверките. Добре, хора, това беше всичко! 5 минути минаха едвам. Той ми се бърна. Искам да видя нещо. Добре. Options, USB камера пусната, settings. О! Той да дойде тук, човек. Ето готово. Гама. 4, да, 4 всъщност е отличак днес. Нека да имам 85. Добре, така и... Окей, така ще го запазим. Option, discussion, video impulse. Да, на full screen, да. Добре. Готови сме хора на трайните. Добре, почваме на Майнкрафта. Да знаете, ако станете така от тук, сега трябва да ги свалям аз. 6 минути клипче, ако не стане. Добре, сега излизаме от Майнкрафта за малко хора, защото трябва да сменя никнейма, постоянно става така. Споко, аз съм свикнал. Аз съм як човек. Този скин е съществено мой. Този скин го направиха ми една услуга да направя един скин на име и така, аз реших да е котка, но после го подобрих малко. Аз им казах, звъннах им казах и вижте сега какъв скин е. Ако при вас е котенци, не ви знам, при мен е Hero Man. С такъв скин ще играем тук. Ще имаме... Както гледам, всички ютубъри имат CrazyCraft, EasyCraft. Вече и ние ще имаме. Кой ще кажете? Ако ви хареса, дайте лайк. Ако не ви хареса, пак дайте лайк. Сега време е за едно нещо. Знаете ли това? Нещо това е... имахме нещо. Ето фойерверки, ама те са безцветни. Тук имахме едно нещо. Ето и камъните. Погледнете малко камъчета и... О, да ви покажем място. Селки, че идваш ли? В моето меню. Да им покажем нещата, които сме успели. Това са им фермите. Не знам защо, ама аз тук най-много копам. Ама насам сме чуе. Имам един приятел, който пътят не е мой приятел на 100 селки. Следваш ли? Да им покажем нещата. Айде, много си умен. Ай, не ме цели. Добре, наистина си много умен. Ето го нашия съществен фонтан, така го направихме чрез скрит, но вижте нещо яко. Ние ще го доправим сега другата част. Взели скилка. Абе, ще ми щупиш, Бог ви, знаеш колко много искате. Добре, аз тук го съществувам повечето го купа. Стой до редстоун блоковете и сайдам скилки. Малко не е храната, защото нямаме много животните и не можем да го откроим скоро време, зато и толкова с храна имаме. Това са ми моите. Чакай, имах тук едно нещо. Къде са ми килките? Няма да правим, но малко шляус. Ето, имам венечко. Вращам ти покана. То изобщо кой в сървъра? Той Тетко го няма, той пък Светло вече не играе. Тетко го няма, Светло вече не... Той? Ти отли си, ще му се изния, той предпази Тетко само, ви сте лоши, че... Що си сложил така? Ето ти килка.